Знаете ли, че средновековна България е люлка на просветата на Балканите? Още през Аета век, след покръстването, българските царе осъзнават колко е важно да имат грамотен народ и създават първите училища и книжовни центрове. Преславската и Охридската книжовна школа се превръщат в истински огнища на знание, където се създават и разпространяват книги на старобългарски език. Тук Кирил и Методий и техните ученици оформят кирилицата, азбука, която днес ползват милиони хора в цяла Източна Европа. В тези средища се преписват, превеждат и създават богослужебни и светски текстове, а учителите обучават бъдещи духовници, книжовници и държавници. Образованието не е било достъпно за всички, но именно чрез тези институции България успява да съхрани и разпространи своята култура, език и идентичност, дори в трудните времена на нашествия и политически промени. Средновековните български училища и книжовни центрове оставят траен отпечатък върху духовния облик на Европа и допринасят за формирането на славянската писменост и култура, които и до днес са част от нашето наследство.